Здравей, България! Румен Бахов вече е на мястото на инцидента с трамвая. Знаете, излезли от релсите мотриси, за щастие няма пострадали хора, много сериозни материални щети, обаче и една безумна история, която чухме, Румене, за ватман, който е оставил трамвая без надзор. Трамвай, който някой е подкарал в последствие, при това с висока скорост, както ни каза преди малко Красимир Димитров от общината. Ти си, какво е около тебе? Добро утро! Добро утро. Истинско чудо е, че няма истинска касапница на място, на което се намирам. Аз разговарях с ватмана, разбира се, абсолютно неофициално, тъй като предстоят процесуално-следствени действия. Господин обясни, че просто е оцелял за съвсем кратко време трамвая без надзор, спирайки го, вероятно дърпайки спирачката или каквото и да е устройство, което блокира движението му. Слязал е да си купи вероятно кафе в ранно утро, но трамвая е потеглил. Дали някой се е качил, отвлякал трамвая, подкарал го или трамвая е тръгнал от само себе си, няма как да разберем. Красимир Димитров, когато винаги намираме на подобни неща. Господин Димитров, добро утро. Добро утро. Моля ви само да отидем малко по-наблизо. Мария Балканска не следва. В 5:30 ранно утро през най-оживеното кръстовище на София, може би, на Ситняково, две мотриси профучават без никакъв надзор. Господин Димитров, траекторията, която ми показахте на трамвая, навежда на мисълта, че той близо 70 метра се е движил като камикадзе. Точно така, най-вероятно с висока скорост, защото виждате пораженията какви са ни по подлеца. Може ли до там да се приближим? Да. Истинско чудо, госпожо Балканска, елате с нас, не се притеснявайте, трамвая вече е в покой. Да надниким ето тук до лентата, докъдето е възможно. Част от талигите на трамвая, госпожо Балканска, надникнете с камерата, ако обичате там. Част от талигите на трамвая са в подлеза. Представите ли си, ако някой излизаше от подлеза в този момент? Истинско чудо е, че е нямало граждани в този момент и автомобили на кръстовището, когато са се обърнали. Мотрисите са се влачили от трамвайната линия близо 100 метра до първия стълб. Ако не е този бил стълб, който да ги е спрял, може би те щеха да бъдат в блока зад нас. Има няколко пострадали. Те щяха да влязат в кухните на първия етаж. Този стълб ги е спасил, защото той е спряло удара и влаченето на двете мотриси. Пострадали коли има зад трамваите, нали? Паркирани автомобили. Има 6 автомобила, които са пострадали. При удара една след друга. Имаме нарушение на тротуара, едно дърво, един бус, който е цял бус голям, е ударен и отишъл на тротуара. Но пак казвам, истинско чудо, че трафика е бил малък по това време на часа и няма имало пресичащи хора по подлеза, тъй като има и метални и бетонови конструкции, които са се отлепили от подлеза посока надолу. Господин Димитров, само за миг ме чакайте, госпожо Балканска, елате с мен. Здравейте, доброто. Много се извинявам. Здравейте. Моля ли само да се представите, вие сте от Столичен? Началник сигурност на Столичния електротранспорт съм. Да, извинявайте. Ватман обяснява, че е оставил за кратко време трамвая. Без надзор. Той трамвая би ли могъл да... Той има ли нещо като аварийна спирачка или каквото и да е? Ами по техническата част колегата, който е до мене, той може има да ли говори. Такава спирачка? Значи този тип трамвай не могат да тръгнат сами. Тоест някой е отвлякал трамвая? Значи предположенията са, че има чужда намеса. Нищо не може да кажем още преди... Но сте категоричен, че този трамвай има такава аварийна система? Категоричен съм, да. Достатъчно обучен човек ли трябва да се качи в трамвая, за да го откара? Значи, достатъчно обучен, достатъчно е да бутне джойстик. На трамвая? На трамвая, да даде тяга и да тръгне. Тоест, докато вашия колега е бил за кафе, някой се е качил, бутнал джойстика, това е хипотеза. Но сте категоричен, питаме за трети път, че той сам трамвая не би могъл да потегли. Категоричен съм, не може сам да тръгне трамвая. Добре, това е много важно да го уточним, Мира, за всички, които не гледат и ако видят спрял трамвай, а ватман е слязал за кафе, да не се притесняват, че трамвая може да тръгне сам. Трамвая може да тръгне, доколкото разбирам от ръководството на трамвайния транспорт, единствено ако някой се качи, докосне джойстика и го подкара в някаква посока, както този трамвай, който изглежда като че ли да е бил отвлечен, или някой си е направил най-нелепата шега да си играе с джойстика на трамвая. Госпожо Балканска, елате с мен. Разбирам, че Мария Балканска е притеснява леко от тази картина. Господин Димитров, доколкото разбирам, вие сте били буквално на момента тук. Да, малко. Кой друг, ако не, столичния авариен отряд?
Да, веднага след подаването на сигнала имахме екип тук. На място бяха пожарникарите, които проверяваха мотрисите за хора, които са вътре, за пътници. Не е имало нито един човек. За радост няма. Направихме оглед изцяло, за да видим няма. Не си обяснявам и как, ако някой човек е бил вътре, дали е излезъл. Да, Мария, нека да покажем кръстовището. То е много оживено кръстовище. Трамвай е дошъл оттам, нали, господин Димитров? Откъдето идва този в момента. Точно така, да. И тук вече завоя се обръща и тръгва, вижда където се следи. Той с много висока скорост трябва да вземе завоя, за да... Много висока скорост, за да се обърне и да тръгне от тук. Виждате асфалта, пораженията по асфалта какви са. Господин Димитров, благодаря още веднъж. Красимир Димитров, директор на дирекция аварийна помощ и превенция. Виждате този трамвай от среща, който колегата оператор Мария Балканска ви показва. Той се е движил по същата траектория, само че не е спрял там преди завоя, а в опит да вземе острия завой се е обърнал от двете мотриси 70-80 метра. Ето вижте, са вървяли без контрол, следи от спирачния път на трамвая. Както каза и господин Димитров, слава Богу, онзи стълб на уличното осветление, поклон до земи на този стълб, който е спрял върху летещия трамвай. Иначе трамвай ще да влезе в първите етажи на кооперацията, вдясно по посока на гледната ни точка. Още веднъж, Мария, ви моля да се доближим до подлеза, за да видите част от талигите на трамвая, които в този момент са тук, скоро няма да бъдат извадени, предстоят процесуално-следствени действия. Ето тези огромни талиги, тежащи вероятно тон и половина, са връхлетяли върху стълбите на подлеза. Не мога да си представя и слава Богу, невероятен късмет. Господ се е намесил. Няма убити, няма ранени. Има само леко потрошени автомобили, които са зад трамвая, но те са били паркирани. Иначе през това оживено кръстовище и към момента вероятно са минавали много автомобили. Но по чудо и на косъм са се разминали с върхлитащата мотриса. Мира? Благодаря ти. Наистина изключително тежки материални щети. Наистина е невероятно, че няма пострадали хора и със сигурност причината е ранния час, защото иначе този район, който ние познаваме като района около Румънското посолство или Ситняково, е толкова оживен, че можеше да е трагедия всичко това. А по отношение на това дали може да се задейства без външна намеса и по отношение на аварийните системи на трамвая, всичко това важи, вероятно, ако трамвай е технически изправен. Дали е имало някакъв проблем технически или наистина някой е отвлякал, както казва Румен Бахов, трамвая, тепърва ще изясняват властите. Ами очакваме още информация в рамките на деня. Жалко, че започваме този 2 септември с подобни кадри. Реклама, сега ще се видим след малко.